Следите една тонка мина в изпълнение на Верете Теологии и Димитър Лефтеров, тонка мината е ресирана от Николай Сотиров. Мястото под слънцето, така се нарича пиесата. Внимавайте! Следващата пиеса, която ще ви представя, е Геометрия от жертви на
Думата е за някои епиграфски паметници от 2-3 век от нашата ера, които, ако не разпоменават извинения, не могло да се направи разлика. Един надпис от Гоце Делчев с кукла си. На своя другар Херусас Салус остави Аполодор, син на Пир. Това е Херусът Харитон, син на Ванги. Особено като сме решили от това. Yeah.
Thank you.